В древни времена, когато некромантите воюваха с всички живи твари, свещена връзка скрепи драконите и неколци на избрани с чисти сърца. Но новият император затвори драконите, окова ги и прогони човешките им събратия. Добро утро, Хуахуа! Ние сме слуги. Безсилни сме пред съдбата. Кой ще носи вместо нея? Ще бъде много опасно. Чакахме те толкова дълго време. Мен ли? Но аз съм само слугинче. Ти не си слугиня, Пинк. Само тези води ще разтворят черупката на яйцето. А времето му изтича. Спаси ни! Само ти ще ни спасиш! Пазете императора! Останалите идват с мен! Не мога да контролирам моето чи! Понякога по-лекият път е по-дълъг. Как може да си такъв? Дракон? Излезте навън и спрете дракона! Драконова атака! Такава сила! Готови? Това е края! Чаках този момент! Това е ново начало за теб! Пазителят на дракони от 2 август в кината.